Така. Здравейте, кошари! Осъзнавам, че може би малко закъснявам с тази тема, но искам все пак да дам и своето мнение по този въпрос, защото я намирам за доста смешна. Хилядолетие вече човекът е развивал култури на принципа интимните взаимоотношения между мъж и жена. Жена и жена. Мъж и мъж. Буквално сексуалните взаимоотношения са градили цели принципи в древни култури и националности. Все пак да не забравяме кои са двете най-древни професии. Това да си ловец и това да си проститутка. Тоест майка ти. В ерата на интернета съществуват буквално всякакви начини, по които можеш да се себе изразяваш. Може да хванеш каквото и да го наречеш форма на изразяване. От това да си художник, музикант, политолог, тиктокър, шитпостър, влогър, инстаграмър, Reddit юзър и всякакъв друг тип видове дегенерация. Но когато стане дума за една платформа, в която можеш да събереш всички симпове на едно място и да ги видиш в искрено действие, това е OnlyFans. И днеска точно искам да говорим как OnlyFans беше къмбърнат. Айде да ви върна назад 2016, когато двама братя взимат назаем от собствения си баща 10 000 паунда, за да сформират един малък сайт, който иска да накът OnlyFans. My father gave me a small loan of $1 million. Едва няколко години по-късно, украино-американският бизнесмен Леонид Радвински, който е собственик на MyFreeCans, купува едва 75% от акциите на Phoenix International Limited, която става фирма изпълнител на OnlyFans. И той се фокусира изцяло върху Not Safe for Work контента в OnlyFans. Да, OnlyFans прави немислимото и взима своето спайси съдържание и се издига измежду титаните в порнографията. За няколко години. Аз съм впечатлен. И до тук добре, не е първата платформа, която занимава с такива неща, надали ще е последната, честно казано, но на 19 август 2021 година обявяват, че считано от 1 октомври сайтът ще бъде изчистен от всяка вид порнография. Което е скандално. И днеска ще погледнем всъщност защо се стигнат до такова решение. OnlyFans, както и много други платформи, успяха да придобият своят успех най-вече по време на първият локдаун, когато много хора се намериха в ситуация, в която не можеха да си излизат от домовете, а някои от тях дори нямаха и късмета да имат работи от вкъщи и бяха останали без работа и без приходи. Това накара много от тях да си шифнат вниманието към OnlyFans и да се опитат да сформират кариера там като секс работници. И да, не се е бавно, дори OnlyFans ги оприличава като секс работници. You cheeky bastard! Други път, за да избегнат откачването от реалността и плодяването от изолацията, и все пак имаха приходи, се обърнаха също към OnlyFans, обаче като платени потребители, които можеха хем да си падат саламите изправени, хем фантазите активни. Сега не изключвам факта, че заради първият локдаун много платформи просперираха. Twitch видя успех, TikTok видя нарастване своята потребителска база, YouTube също, в Twitter хората подеградираха още повече от обичайното. Но не за това сме тук. Ако трябва да слагам шапката от алуминиево фолио да влезем в конспиративната теория, може да проследим началото на проблемите на платформата от миналата година, когато актрисата Бела Thorne, ако я помните от това шоу Shake It Up с она попрегорялата, може оттам да започнем. През август месец 2012 по някакво неопределено време, госпожица Thorne декорира, че се присъединява в OnlyFans. Сега, както споменах по-рано, не можах да ги намеря твитовете, в които тя го декорира, че се присъединява в OnlyFans, защото успешно успява да приложи Клинтън метода на чистота. Но ето няколко сегмента от нейния профил в OnlyFans. Без да протачвам темата, общо взето в рамките на няколко дни тя събра $2 милиона, като предостави снимки по-бански, които можеш да намериш и в нейният Instagram, Twitter, Facebook, Google, където искаш. И повярвайте ми, като кажа, че тя отвори кутията на Пандора. Много вратобради и джентълмени бяха обяснимо доста изнервени за това, че дадоха $200 и не можаха да видят малко от своето любимо рижево котенце. Това, разбира се, предизвика огорчение и възмущение в OnlyFans, в което хората, разбираемо, си искаха парите обратно. Заради това OnlyFans процедираха по метода нощта на дългите ножове през 1933 година и без никой да забележи промениха клаузите си. От това имам предвид, че нямаше никакво предупреждение. Нямаше обявено какви ще са промените, те просто се случиха.
И промените бяха следните, между другото. Максималната цена, която един контент креатор може да изисква от своите фенове, е $50. Максималният бакшиш, който може един контент креатор да получи, е $100. И срока за заплащане минава от 7 дни на 30 дни. Представи си ситуацията, в която си караш парите всяка седмица, on the regular, имаш си фенове, правиш си каквото си правиш. И заради някаква рижава милионерка ти ги намалят и парите и ти плащат вече всеки месец само. Ужас. Сега аз мога и да мемвам, че OnlyFans го тъмборнаха, заради това, че вече порнографията там няма да има място. Но има разлики в няколко аспекта. Първата разлика е, че OnlyFans все пак взима 20% от своите контент креатори, така успява да поддържа един жив флоу на парите, които влизат в него. Докато Tumblr до 2017 година това беше дом на всякакъв вид фантазии и фетиши, но не беше дом на партньори и реклами. Втората разлика е там, че в OnlyFans, за разлика от Tumblr, гледаха да си поддържат възможно най-чиста платформата от крайен вид извращения. Защото, както споменах, у дома на фетишите се намери място и за детско порно, което беше много скандално, копеле. Всъщност използва го изразът по-рано, защото все пак това беше нещо, което самата платформа се гордееше и побутваше напред. Това им беше основният vocal point. Но все пак не си мислете, че OnlyFans не е чисто детско порно. Но не случайно споменах случая с Бела Thorne, което беше огромен скам, много голям скам. Много си да послушна Бела. Такъв разговор са имали между другото и с Pornhub, когато всички се изплашихме, че те ще изтрият половината съдържание в целия сайт. А в реалност всъщност MasterCard и Visa просто си отрязаха взаимоотношенията с сайт поради същите обвинения. В отговор на това Pornhub изтриха всичките видеа в сайта, които не идваха от валидирани контент креатори, така че спокойно никой не е искал да ви пипа любимите студия. OnlyFans се намирал у дълбоките лайна не веднъж заради своите контент креатори, които имат доста съмнителен морален произход извън платформата. И това все пак не им е правило проблем да се правят тия проверки, кои са контент креаторите там, но няколко хиляди часове детско порно по-късно е по-добре отколкото нищо, нали? И това само показва, че ако се баваш в корпоративна Америка, тя ще се бави с теб обратно. Много от хората, които построиха репутацията на OnlyFans в момента се чувстват доста предадени заради това, което те са взели като решение и не се колебават да си изразяват мнението. Но добре дошъл в клуба. First time. Сега, аз не съм от хората, които могат да се оплакват за тия неща, все пак аз съм аскинов в платформата като човек, който прави тия неща, но през годините съм забелязал как по промените в YouTube са афектирали своите контент креатори и как се повече са им обръщали гръб. Истината каква е, че ти си сексуален работник. Тоест, твоята работа е да предоставяш онлайн сексуална услуга на своите клиенти. С други думи, ти помогна на една платформа да привлече колкото се можеше повече симпове и да им взима кинтите и си изненадан от предателството. Порно индустрията е безспорно най-печелившата света. Секса продава, но също така то попридържа и най-дълбоките фантазии на хората, които го виждат или като животински инстинкт, или като игра на психология. Те трябва да предоставят на аудиторията си това, което искат. И за съжаление, голяма част от аудиторията им виждат жените като шмайзър между краката и цулаш отпреде. Другото нещо, което хората трябва да разберат е, че все пак и те компаниите имат система, по която работят. Акцентират върху своите потребители и обществото, което сформират, като го попромотират като една общност от хора с общи интереси, които могат да си изразяват мнението по интересите и да се сплотяват взаимно. Докато не се явят спонсорите и регламентите. Да обърна внимание на YouTube. Още от излизането му 2005 година той имаше за цел хората да могат да си споделят свободно мненията, характерите, визите и моментите под формата на видеа. Обаче по едно време YouTube си смени фокусът от хората към компаниите, които започнаха да ги спонсорират и да качват реклами и тотално забравиха откъде тръгнаха. Или да видим още един пример. Фейсбук, от неговото излизане от 2004, той имаше за цел да събира хората от всеки край на света, да сформират нови приятелства, нови преживявания и да революционира контакта с хората. Но в днешно време не мога да кажеш педерас, без да получиш 30-дневна присъда в ъгъла от майор Зуки. Стигмата при секса никога няма да изчезне. Просто има прекалено много вкусове, от които много хора ги е срам да си ги признаят. Но за вас, секс работниците, не се изкарвайте жертви. Аз знам едно място, на което ще ви приемат отворени обятия.
И с отворени крака, разбира се. Извода, който може да се извади за OnlyFans е, че не мисля, че ще пострада чак толкова много. Да, това е много голям удар за репутацията им, имайки едно, че те се издигнаха като порно титани и си заслужиха място на масата. Нищо, че някои журналисти си менят мнението за това. Гледам те тебе точно. Ню Йорк Таймс. Все пак забраняват порнографията, не голотата спрямо новите си политики. Макар че това може да е нож с две острията, защото все пак голотата от към публичното мнение е малко или много плаващо и те като компания могат да си упражняват собствените политики и регламенти по какъвто начин си искат. Както правят всички останали. Само да тия с зелените хартишки да бъдат доволни да продължават да ги пълнят джобовете. Но пък и да не забравяме, че в Америка голотата е защитена под първото изменение, което е свободата на словото и свободата на изразяването. Освен ако не е в публичното пространство, тогава се води неприличие наказуемо. И просто не искаш да си изразяваме, защото сме пробудени и свободни. Не, просто не искам ти гледам провисналия пешок и протраканите цици, докато си ям сладоледа в парка. Изразявайте се там, където трябва с хора, които искат да го виждат и където все пак е разрешено да се прави. Само да добавя един малък апдейт. Докато го снимах това видео, излезе един много интересен репортаж. Не жалете за порното в OnlyFans. Тайга иска да вземе неговото място. Супер Тайга мен бати идва тук да бъде някакъв райче спасител. Мили мои кошари, здравейте. В момента часът е 21:05 и в момента съм го оставил видеото да се рендърва. И се случва най-пребаното нещо. Някой ме информира за ето това. Какво да кажа, успяха да ми въртнат и на мене номера. Но все пак видеото ще го кача. Ако не е друго, поне го приемете с някаква хумористична цел. Определено ме впечатли това, че за някакво много кратко време OnlyFans успяха да разочароват страшно много хора и след няма и една седмица успяха да върнат надеждата за тези, които го работят това нещо. Така ще не ви викам, ако не нещо, поне го приемете с някаква хумористична цел. Добре, аз ви оставам. Довиждане, кошари мои. Абонирайте се, лайк и ме следите където искате.